Какво прави един французин в България във връзка с Америка? Това е петият път, в който съм в България. Първият беше преди около 20 години в Бургас. Там дирижирах симфоничен концерт и тогава се запознах с Васко Василев. С този оркестър свирих за първи път преди 5 години. През януари тази година направих голямо турне от 16 концерта с филмова музика с оркестъра на Дуе. Изпратих програмата тук в България и те много я харесаха. Темата беше Америка, затова се спряхме на американски филми, чиято музика не е само на американски композитори. Хората си мислят, че вече дирижирам само филмова музика, но не е така. Кръстникът, Гладиатор, Мама Мия, Зорба Гъркът. Какво е общото между тях? Най-вече красивата музика, написана от големи композитори. Гледате ли филмите или по-скоро ги слушате? По музиката можеш да разбереш дали един филм е хубав. Публиката на концерта във вторник може да бъде сигурна, че дори да не е гледала филмите, музиката ще я пренесе в тях. Представяте ли си сцени от тези филми, докато сте на сцената? Да, разбира се, защото когато свирим някоя драма, трябва да въплатим това чувство. И обратното, когато свирим музиката от Полицая от Сен-Тропе, я изпълняваме с много бодрост. Даже специално за това изпълнение карам музикантите да пеят. Това не е първият път, в който сте в България. Обиколили сте и много други страни. Какво най-много ви впечатлява от работата с българите? Тук музикантите гонят максимума, работят усилено и много внимават по време на репетициите. Слушат, изцяло са на разположението на диригента, ако изпуснат нещо, идват и си записват. Даже във Франция не са толкова отдадени. Казват не, трябва да тръгвам, не мога да репетирам повече. Очаквам ви до вечера на концерта с разнообразната ни програма. Ще има хор, който ще изпълни и 2 откъса от Мама Мия. Приготвили сме още изненади, така че съм сигурен, че ще бъде една прекрасна вечер.